Много ми е приятно да ви видя, с някои от вас се познаваме, с други се радвам да се срещнем. Моята тема, тъй като аз малко хаотично влизам с кълбо в форума, е има ли шанс с публично-частното партньорство в сектор култура? И сега краткият отговор е не. За да не се хъби много. И сега ще трябва, разбира се, да се опровергая. Всъщност не е актуалният отговор и той няма как да е различен, защото такава е нормативната среда в момента. Защото това, което, ако трябва да тръгнем от някакви документи, например, публично-частното партньорство всъщност представлява възможност, която държавата предоставя специфично, за да се подпомагат инвестициите в някои от сферите на предоставяне на блага, на публични услуги, типа да се построи съвместно някаква инфраструктура, която е свързана с здравеопазване, социални грижи, култура или пътна инфраструктура. Появява се като термин малко след приемането на Европейския съюз и около 2009 започва усилия по създаване на специфично законодателство по темата. Аз така, доколкото проследих документите, има много по диагонал. 2009 явно са първите опити за създаване на подобен закон, но той май се появява на бял свят под натиска на това, че трябва да се изпълняваме ангажименти към Европейския съюз. 2013 и 2014 вече се появява на срещни документи, мотиви, защо трябва този закон да преустанови действието си, защото той всъщност почти нищо не е свършил междувременно, нито е създал по-добра среда, нито има някакви съществени проекти. И тъй като се оказва много сложно, защото много документи, които е трябвало да възникнат под закона, типа на регистър на партньорите от частната страна, разбира се, синхронизиране на сумати закони, защото се оказва, че той не би подкрепил средата, ми даже напротив, защото ще стане една голяма бъркотия и може да се каже, че сме го сложили на трупчета, съществува като текст, може да го видим. Не знам какво е целява. И сега, защото по централа? Защото по централа по някакъв начин се вижда като... защото имам тук сред нас и някои от колегите, които пиарски подкрепиха проекта преди изобщо института да започне да работи. Някои виждат по централа като резултат на публично-частно партньорство. Не е точно така. Това, което е специфично, е, че Топоцентрала е една от малкото и може би най-добре видимата инициатива, която започва от долу нагоре, т.е. от частни лица и въплъщава усилие, което материалното усилие, което е изпълнено от публичен орган. Защото Топоцентрала е плод на усилията, системните усилия на много голяма група артисти и приближение на независимия артистичен сектор. Говоря много широко, имам предвид изпълнителски изкуства, визуални изкуства, архитектура, още какво. Много различни, всички са музика, разбира се, които просто общината имахме късмет тогава да разпознае, че това е важно и да пристъпи към изграждане, т.е. към употреба на една своя собственост общинска, за да се създаде такъв специфичен център. Особеното е, че той не е репертуарен. Ние не сме репертуарно пространство, т.е. не притежаваме трупа, нямаме почти собствена колекция в частта си визуални изкуства. И сега, къде е нашето публично-частно партньорство? В момента ситуацията в страната е такава на документи, че може да имаш спонсори, може да имаш донори, когато се подават проекти за финансиране и много рядко имаш дарители, които ти дават пари за неща, които ти смяташ, че са важни. И, примерно, нашето търсене на частното партньорство е да намираме, примерно, лица или организации от бизнеса или пък частни лица, които да имат доверието да ни дадат пари. Защото пак ще се върна към опита за законодателство. Според мен всичко се разпада, защото в България цари огромно доверие към, особено за сектор култура,
към хората, които трябва да реализират каквито и да е дейности в сектора на културата. И това съм го вдигала като тема дори в парламента, защо продължаваме примерно да оказваме системен натиск върху малките организации да имат по-прецизна отчетност, когато отчитат проектните си пари, отколкото към институтите. Къде е по-големия ресурс? По-големия ресурс, разбира се, защото там има сигурност, е в институтите, където има публична издръжка. Но ние продължаваме да вярваме, че артистът е полупрестъпник или престъпник и трябва и съкъна по едни 10 лева надвишат и отидат в някакво друго перо. Тоест има някакъв генерален проблем, който за мен е проблем на доверието, заради който държавата отказва дори с индивидуалните партньори да подхожда с доверие и така с свобода. Ще дам паралелно, няма да спра всъщност да давам любимия си пример за опростена проектна процедура и това е процедурата на Норвежката агенция за превод на тяхната литература. Представлява, ако не я продавате онлайн, лист А4 от едната страна се разказва малко за програмата, контактна информация, цялата апликационна форма е от другата страна. Този формуляр с гъба на 3 разпространяват го, като ходят на разни места и няма повече. Ако има някакви условия, които ще настъпят от страна на донора, на Норвежката агенция за разпространение на литература в света, тя ще бъде вероятно в договора. Те няма да се опитат да убият кандидата, да му искат легализиран превод на документи и всякакви такива други неща. Българските публични власти имат огромно недоверие към партньорите си. И затова ми се струва, че не се получава то се е счупило преди да почне да работи изобщо. И сега какво може да се поправи? То някакси като се тръгне към някаква тема и според мен се привлича по ефира някаква енергия там да се задействат процесите. Вчера видях примерно, че Любен Дилов обяви, че ще има нови дебати по темата на закон за меценатство. Тоест, ако някъде може да провидим в сектор култура опит за публично-частно партньорство, вероятно ще е там. Ако този парламент има достатъчно сили, успее да разгледа, защото явно има съществуващи законопроекти, просто да разгледа и да придвижда някъде някакъв малко по-съвременен закон за меценатство. Това обаче все така не е публично-частно партньорство. Не е в онова пълнокръвно публично-частно партньорство, каквото би трябвало да бъде. Това е специфична форма на дарителство, която по някакъв начин валидира усилието на дарителите меценати, като им дава определени репутационни или дори финансови ползи. Това може да така, ако е правилно думата ми. Затова, ако искате, може да ми задавате някакви въпроси. Само ще дам един малък пример. Единственият път, когато сме получили по централа дарение, то изглежда като описание на финансиране на проект, но това е било наше желание. Ние сме разказали на донора си, че искаме ACP дейности да изпълним. Договорът ни за това дарение предстоя може би 4 месеца за подпис, защото трябва да се утвърди от кмета на града. За такава газ-перачка процес говорим. Искате ли микрофон да ви чуват, защото... Много интересни теми засегнахте, аз имам 3 въпроса. Първо, как да се реши този комуникационен проблем? Защото според мен това е комуникационен проблем с липсата на доверие. Защото ние тук, много от участниците в тази среща, от край време говорим, че културата не е за украса, не е за забавление, не е за това да се терапевтираме, въпреки че включва всичко това, разбира се. А всъщност тя е икономически фактор. Големите фестивали, големите културни събития всъщност допринасят за икономиката и са бустър на икономиката, когато говорим за софтуер, за игри, за събития, за фестивали, за форуми големи. Това е икономически сегмент.
къде се къса комуникацията с политиците, които би следвало да провидят, че едно културно събитие, като да речем фестивала Ето Джаз в София, има около себе си страшно много прилежащи бизнеси, носи пари в икономиката, има печалба и допринася за цялата икономика. И този модел, разбира се, не може да бъде копиран нон-стоп, защото това след всяка седмица не може да отиде на джаз фестивал, но допускам, че може да се правят подобни неща в цялата държава. Едно, как да решим комуникационния проблем, свързан с доверието. Две, какви грешки, които вие сте идентифицирали в мениджмента, комуникацията и реализацията на Топлоцентрала, биха могли да речем да бъдат избегнати в новообособяващия се център Кристо Жан-Клод в Габрово, който ще е на подобен принцип. Това ще е регионален център за култура и изкуство, който ще складира 4 града и ще развива културната сцена, не само въобще цялата държава. И третия въпрос го забравих. Аз без друго до 3 не знам дали пък аз бих запомнила, за да отговоря, така че по-добре да се сещаме на части. Ами всъщност предполагам, че не мога да отговоря адекватно на тия въпроси, защото аз вероятно съм най-слабия комуникатор в залата. Тъй като на мене служебно ми се е наложило да се сблъсквам с няколко поколения политици, които трябва да се занимават с култура. Те имат сериозна съпротива да участват в културния живот. Само това ще кажа. Дори тези политици, които са номинирани, т.е. предполагам, че са се съгласили в някаква степен да станат членове на Комисия по култура в парламента и медии или на постоянна Комисия по култура в Общинския съвет, някакви такива. Аз не успявам да разбера защо отказват да се влеят в публиките. Но на няколко пъти се хващам, че ми се иска да направим някакъв наръчник на прохождащия политик, който ще има интереси в сектор култура и там някакси матрично да им се внуши, че е много важно да се запознаят с основните понятия, с които ще се напълни ежедневието им и някакси едва ли да ги задължим да ходят поне веднъж седмично на нещо. Да, така че според мен няма значение колко успешно ще комуникираме към институциите, ако лицата, които застават впред, нямат естествен интерес. А това, разбира се, става с образование. Мисля, че сме изтървали сегашните поколения, така ще да инвестираме в децата от 3 годишна до 13 годишна възраст и да се надяваме след 10 години да започнат да ни се случват някакви неща. Шегувам се, разбира се. Те ще учат морал и правда. Да. Религия. Не знам, аз смятам, че сме в поредната така дънна точка на комуникация. Всъщност на много неща. Не мога да ви кажа, че аз време обичам да се правя лични експерименти, така да провокирам хората, които са били около мене. Лично се стараех и в някакъв период от живота си ми се наложи да бъда с 3 кратки мандата на заместник-министър. И така се случи, че всъщност почти всяка седмица ходих на Комисия по култура в парламента. Всяка седмица ги канех на нещо, което смятам, че същия ден, веднага като приключи заседанието, е много интересно и силно достъпно. Тоест, за около 10 минути пеш може да се стигне до тази точка. Нито един човек не успях да привлека да ме придружи. Само това мога да кажа. Нито един човек. Не, аз бях готова да им платя. Ами бях готова да им просто да им покажа, защото не искам да ги обиждам, искам да ме опровергават, обаче не успяват, съжалявам да го кажа. Тоест, не знам как ще се оправи това недоверие, защото пък дори да обърнем отношението или пък да имаме късмет с някаква нова група политически лица, не политическа група някаква, отдолу администрацията ще държи на доверието. А пък в момента, понеже администрацията на национално ниво е доста разнебитана, този въпрос може би трябва да го зададем при следващия кабинет. Втория въпрос беше за Кристо и Жан-Клод центъра. На тях ще им е по-трудно и от на нас на този етап, защото пък първо се намират на по-особено място.
Тоест, естественият наплив от публика със сигурност ще бъде по-нисък. Предполагам, че имат някаква. Аз не знам точно каква ще е логиката, какъв опит за бизнес модел, защото когато правихме Топоцентрала, в продължение на 4-5 години се разработваха различни модели за управление. Включително имаше един, в който частта, която в момента е бара, да бъде предоставена на фирма, която да го управлява като заведение и те там някакси да допринасят с пари. Добре, че не сме спрели на този вариант, защото ако се приложеше нормативната уредба, която съществува в момента в общината, приходът ще да отива в общината, т.е. ние нямаше съвсем нищо да виждаме от този приход, щяхме да загубим пространство, щяхме да се атакуваме едната част на структурата с другата част. Всеки ще иска един, ще иска склад, друг ще иска литературно четене. Не може да им кажеш, ви сега чалба няма да пуснете, така хубаво ще се звучи в парка. Ще стане голям пацанак. Та не мога да... Тогава стана ясно, че най-лесният модел е отново да действаме консервативно и да се стоим концентрирано общинско предприятие, което после имахме шанса да стане регионален център. Защото искам да кажа най-отговорно, ако нямахме ресурса финансови от страна на държавния бюджет, като регионален институт, ние нямаше да можем да развиваме дейност. Издръжката от общината ще да не стигне за тока, водата и официално казвам, имаме 2 щата от общината. 2 места са на издръжка от общината. Нямаше как да стане. Така, ние постоянно искаме пари, разбира се. Кой ще не даде пари? И даже в момента винаги сме в една такава игра. Сега да кандидатстваме ли за още проекти, ама да не конкурираме проекти, с които трябва да кандидатстваме, за да могат да се изпълняват проектите. А пък ние не искаме да печелим твърде много проекти, защото това означава още пари, ама срещу допълнителна работа. В момента сме ужасно отварени, не искаме да имаме допълнителна работа и всъщност това, което искаме да направим е да има още такива центрове, подобни на нашите, защото тук една мантра, тя сигурно сте чули много пъти и от Веско Димов, директора ми. Когато Топоцентрала е замислена, тя е трябвало да бъде един от елементите на екосистема от няколко подобни, примерно 9 топоцентрали в града, плюс тогава и Червената къща работеше, и театър Зарян работеше, ДНК да работеше и така, а пък в момента сме малко монополисти. И това не е честно. В смисъл, ние не сме щастливи от това, че сме монополисти, защото миналата година на едно обсъждане ни казаха, то стана по-зле. Когато ви създадоха, стана по-зле. Хубаво, ама ние пък не може да се чувстваме виновни, че стана по-зле, защото се опитваме да компенсираме, изобщо не се оправдавам. Но казвам, че трябва да има подобни места. И сега малко да се опровергая на първоначалния си отговор. Най-близкото нещо до публично-частно партньорство, което съществува в страната, в сектор култура, на ръба на сектор култура, но има шанс в сектор култура да стане, е партньорство на държавното предприятие пристанищна инфраструктура в Бургас, което община Бургас е изработила плановете за ремонт и после закупила техниката и създава не планетариум, има някакъв те бъдат център, обаче какво беше? Това, което магазията? Не, магазията е друго. Имат един такъв център, не е планетариум, на пристанището е. Да. Не, конгресният център си е конгресният център, аз ходих да ги разглеждам. Има нещо на... Не, чалко библиотека. Има някакъв център, който е за деца, има някакво съдържание вътре и там е купено от общината. Съдържанието прихода остава в ДПП и в държавното предприятие пристанищна инфраструктура. Те си плащат заплати, те си се грижат че се охраняват и всичко останало. Това е най-близкото. Тоест имаме партньор, който все пак е стопанско предприятие, макар и да е с 100% държавна собственост, и от срещата страна имаме община. И това е най-близкото. И следващото подобно място е това, в което системни усилия полагаме, е да във Варна магазията. Магазия 7 би трябвало да е нещо подобно, ама специализирано вече за култура и изкуство, защото там отново
предложението беше такова. Държавното предприятие има нужда от проектна документация, би направил целият разход по ремонта и ще го предостави на общината да създаде културен институт. Тоест това е най-близкото. Ами това е добра отправна точка за дискусия следващото издание на Градски герой. Белите лястовици на това така митично създание, което наричаме публично-частно партньорство в културния сектор. Много благодаря, Весела. Ти ни даде една добра отправна точка за последната среща днес. Кой ще ни даде пари? Нали, това е с две думи темата на последната дискусия днес. Бизнес модели и финансиране. В нея ще участват Косара Чигирова от страна на Мишмаш Фест,